Разширени пори и мазна кожа, имаш акне, което не изчезва. Това е твой знак, че е време да се погрижиш за лицето си. Правим професионално почистване на лице, специално разработено за контрол на себума и лечение на акне. Цената на процедурата е 56 евро, като е подходяща както за жени и мъже, така и за тинейджери и за хора в по-зряла възраст, страдащи от акне. А най-важното е, че при нас работят само медицински специалисти, които с помощта на HydraFacial правят дълбоко почистване на порите, хидратация и ексфолиация, а с нужните серуми, маски и LED светлинна терапия балансират омазняването и подпомагат за лечението на акне. Работим и с специални мезотерапии, разработени за борба с акне. Приставките изсмукват мъртвите клетки и замърсяванията, като едновременно с това вкарват активни съставки. След процедурата кожата изглежда по-чиста, по-свежа и по-спокойна. Цената е само 56 евро. Намираме се в град Хасково, Diamond Clinic.